Ci sono vari. Ciao, pozdravljam komšijama si iHub, a iHub pozdravljam цялата слава! Всички да играят! Хайде,
Vamos a vender esa hora de músculos.
Brasil, orkestra, orkestra olan bir şarkı. Tamam, o zaman. Azar geçsin. Nasıl hiç kimler katladım ortak? Bilirsiniz bir köçek çıkardım ya. Amorta gideceğim de gideceğim gideceğim. Ama diyeyim. Zigzag zigzag. Ay bakma. Herkes ona gelsin. Haydi zigzag. Kemen Doliç Kemen şu kalkele Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? 3, 2, 3.
parçaya şalak. Şimdi kızlar, İngil'e gaz vardı, İngil'e gaz vardı. Listen to me, hazır mısınız? 3, 2, 1, şimdi! Stop! Kim bağırmazsa adam işi görmesin. 3, 2, 1, şimdi! Sen çok bağırsın. Az kızlar mı? Sen de başına boş verin. 3, 2, 1, şimdi! Yazın, bana mısınız? Herkese daha çok bağlı. Sensin, sensin. Hayatın güzel bana sensin. Sensin, sensin. En güzel bana sensin. Kesin, kesin. Benim olayım bilsin. Kesin, kesin. Anlamayın. Yaşar, çok şan, yakalamışlar, anlamışlar.
16.2. Give me your love, give me your
Чухи. Добър вечер да кажа на всички приятели. Трябва да дойда с гръм и треса. Сигурно е преси. Еда, еда са, еда, еда са, ей, ей. Еда са, ей. Аз ще започна с една много хубава песен, специално за прекрасните родители и за всички вас. Добър вечер, Мартак, на здраве, бъдете живи и здрави! Айде, това е ваша дълги, лесна музика. За всички приятели и за всички гости! За двамата принца специално!
Ето, ай да обичаш жена си. Ей, така ми искам. Ей, така ми искам. Друга песен. Добре. А, добре, стоп. Живя за мига. Ай, моята прекрасна балана. Пожелание на прекрасната майка. Една секунда, една секунда, една секунда. 100 песни не мога да изпея наведнъж, така че една по една. Ай, майстро, музика! Ти! И кой ми е красавчик?
Thank you.
Имаме едно предложение,
аудиторията тук, чувате ли ме добре? Като правим паричките, е във времето да направим и да едното. Искате ли така да е? Искате ли така да е? Ама няма смисъл на оркестъра да може да вземе пари, ако не ходи по маса. Как ще вземе на маса? Значи предложението ми е, като отида на масата, правят и поръчка на шедол, кенава по три фи, чин са ти так къс. Добре ли? Добре ли? А не така? Защото ще услужи това тога. Не че пръсна, не никой не пръсна. До 6 часа, до 7 часа, Роксана и до 9 часа. Пазарена. Добре? Напата е Керчо сина, а Бейхан сина. Камера, Илха. Слушай. Oh!
за оборотния, за новата марка, за най-мощните 20 точки и на другия брат очакваме точките още 20 и след да новаси сме само си
Да,
Thank you.
женил се Габеша. Алба Габеша. И смъртостни тая на мъжки чашка, а тъй? Това е така, да ги, да не? Спокойно! Даже обяд и така, дъхата! Нещо децата да играят. Да се, ей!
Три, да. Оставайте, момчета, дайте ми дом. Истина, шари, бе, яка, истина, будь, бать, не мало, и чадо.
за майката и за таткото специално. И след това доставам в ръцете на най-добрия оркестър, дами и господа. Една бавна песен да изтанцувате заедно, да се успокоите малко. И след това да поемат колегите. Силно е още тук, има още колеги, които трябва да се изявяват. И така нататък трябва да се събирате пари и така нататък. Много бързо момчето, вчера слабо направи, изморе, изноще, а хай, а не? Излеп, ама не, ало, не здраве, е жив и здрав. Оооо, завика, че петкава да си жив и здрав. Рокс, ще правим нещо ли? Води нещата от тук нататък. Айде. Ама чакай сега, Мартине, свъкай ме. Ани намла, башка да къс. О, Мартин, че остава излед? Край вече на късна власт. Коник мина хой сея. И кена кава валуци кае си. Коник мина хой сея. Коник мина хой сея. Даже вече е късно за ги запознали. Няма да направим вече. Поздрави, всички ще играем заедно. Само... Хиро! Чедо, ама една тишина да кажа. Христо, кажа с Христо. Молят се бе. Айде нас почвим от Христо. Стоя от нашия брат Христо. Повече. И слей се. На ома кера, кача. Айде. Ака. Кака си не бъде мануш. Тая суде, тая паре. Амаре, таде го и риде. Отейка тук не беше. Оката скочо. Сега си айци, ошамано си, а си мато, най-яхава, си. Де, ошамано си кина, че ли се? Кама мацо, кама мали са. Ака, еве, дърчия кончина, хай, бейло, си. А те ли си се лак? Бурда чингене, си чингене. Масата е бич, масата лед, дай ми лед. И така искам да поздравя специално Батко Мечо и неговата компания. Какво желая Батко Мечо? Една песен, ти си ар човек, тежък човек, голям човек, тази съм в гра. Дур-дур, ти ня е варма оркестра. Да, съм тихия. Да, тайтен, тайтен. Дурно, дурно, интернет. И аз съм дурно гениали. Сестери, сестери. А кера ме е маски, лавна те е кера. И аз бе, и аз кукъл. Чичо кукъл знае всичко. Дурно, дурно гениали, сестери. Дякую за перегляд!
Oh,
Seni işte aradı işte kevden valla. O hısım isya, o komşu isya, tazım yok ki abi. Bakın kuklu. Zülüyor, hocam. Sökeyi, sen ise. Koşanın şişi gibi var ya. Sen de ki var. E sen de ki, normal o, beğensiz ya. Nasyamız var mı veçera? La veçera nasyam, romantik la veçera. Sen de ki var beğensiz. Oğlum ben isim muzikantlara Red Bull getirsin be. Kim bu bakalım şu? Daha Rıçin. Ha? Ben onu vermesin sen. Sadık abi ben kızım. Evet. Специально за тази прекрасна компания